Здравейте! Казвам се Магдалина Алтаванска и съм арт-психотерапевт, психолог и логотерапевт. Имам удоволствието да ви поканя на едно интегративно обучение, което стартира на 22 март, посветено на силата на арт-терапията за дълбока вътрешна трансформация. Арт-терапията е не просто творчески начин за релаксация. Той е терапевтичен инструмент, с който може да осъзнаете себе си, да преработите вътрешни емоционални състояния и да хармонизирате своя вътрешен свят, да откриете смисъл. Ако вие работите с деца и възрастни, като психолози, терапевти, консултанти, педагози, или просто търсите по-дълбоко разбиране за вас самите или за другите, то в този курс ще научите ценни практики, които може да приложите веднага. В отговор на няколко запитвания, реших да удължа срока за ранно записване до 14 март, така че все още може да се включите в обучението на преференциални условия. Ако усещате, че този курс е за вас, заповядайте. Последвайте линка в описанието на публикацията или в коментар. Ще се радвам да ви видя. Очаквам ви!